Така, продължаваме днешния ден с останалите теми в предаването, тенденциите в храните на цените, на къде върви инфлацията, еврозоната, виждаме ли още като перспектива в близко бъдеще. Всичко това ще обсъдим сега заедно с доцент Щерьо Ножаров, икономически съветник в Българската стопанска камара и икономиста Румен Галабинов. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Здравейте. Да започнем. Първо ви предлагам с тенденциите в цените на храните. Какво е положението към днешна дата с това, което наблюдаваме на пазара? Доцент Ножаров, заповядайте. Благодаря. Ами, на първо място има известна тенденция към плавно увеличение на цените на храните. Какви са причините? Нека споменем няколко причини, така, които стоят зад кулисите, както се казва, и не са често обсъждани. Това, което е известно, е, че България е сериозен вносител на храни. Ние внасяме, като изключим пшеницата и хляба, 80% от необходимите ни храни, 50% от месото, 80% плодове и зеленчуци и така нататък. Тоест всички резки метеорологични явления глобално по света веднага ни влияят. За разлика от другите силно развити държави, които внасят само 10-15%, т.е. не ги засяга внос. И, например, когато има метеорологични явления в Индия, която е голям износител, да кажем, на ориз, Миянмар и други, това веднага се отразява на нашите цени, защото ние нямаме стабилна земеделска политика. На второ място, свръхпроизводството на определени продукти води до изтощаване на почвите. Това води до много силно потребление на тор. Торовете на международните пазари поскъпват. Цените бяха много високи. И това води веднага до оскъпяване. Но това беше при кулминацията на инфлацията. Сега може би нещата изглеждат по различен начин. Следваща причина. Доста от земеделските земи вече се използват за зелена енергия. Примерно биогорива производства, засаждат се култури или пък фотоволтаици се слагат върху земеделски земи. Това намалява земеделските земи, които се използват за земеделие и съответно увеличават цената. И третата причина, която искам да посоча, това е свръх административната регулация. Например, в България се оказа, че гроздето е стока с висок фискален риск, но не само гроздето. Оттам нататък това води до много разходи на производителите да изпълнят изискванията на НАП за това, че примерно гроздето е с висок фискален риск, както и доста от земеделските стоки. Картината обаче през вашия икономически поглед каква изглежда към момента? Успокояват ли се цените? Можем ли да направим такова генерално заключение? Едно изречение, ако гледаме международните пазари и нашия пазар, ще има тенденция на плавно покачване на цените в следващата една година, но много плавно. Така почти неусетно, но тенденция към леко качване. Господин Галабинов, да чуем и вашата експертиза и позиция по темата. Аз и миналия път, като бях тук в това студио, казах, че не очаквам цените на храните да продължават да поскъпват драстично. Т.е. през последните две години ние наблюдавахме наистина едно така изпреварващо увеличение, което обаче стигна до тия нива, които са в съседните ни държави. Пак членки на Европейския съюз. Т.е. цените на храните в българските супермаркети са същите като цените на храните в супермаркета в Гърция. И това някой веднага може да го установи, който иска. Като отиде на море в Гърция, да влезе в някои от техните супермаркети и да види и да сравни, и ще види, че и сирането, превалутирано от евро в лева, и кашкавала, и месото, и киселото мляко, това вече се е изравнило с цените, които са в нашите супермаркети. Подобно е ситуацията, ако се сравниме и с цените в Румъния. Тоест, от тук нататък да растат цените, понеже показвате доматите, нали, няма накъде повече. Че те гръцките домати са по-евтини от българските. Значи, затова нека да така от глобалната картина всъщност да слезем малко на земята и да видим какво е положението тук на Балканите с България, членка на Европейския съюз, Румъния и Гърция също. И сега, последващо, като перспектива влизане в европейския валутен механизъм, какъвто е еврозоната, ние фактически вече мисля, че преодоляхме тази голяма, нали, бариера, този голям скок на цените и сега можем малко по-спокойно да гледаме. Т.е. това няма да се отрази на инфлацията.
Инфлацията, напротив, тя се забавя, продължава да се забавя, да спада темпа на инфлация в България. Ние гоним изпълнението на Маастрихтския критерий, трите държави средно с най-ниска инфлация. Не сме влезли обаче. Не сме, но ще влеземе. Аз съм сигурен, ето давам още един път прогноза. Значи и тук и миналия път повторих и повтарям и сега. До края на третото тримесечие, аз мисля, че ние ще се вместим в този критерий. Колкото и така, нали, да има някакви апокалиптични... До края на третото тримесечие до година. Като обобщиме, тази година, като обобщиме август и септември, и като инфлация, така? Аз мисля, че след средата на октомври, ние ще можем до голяма степен да мислим, че можем да поискаме така наречения извънреден конвергентен доклад по повод на инфлацията, откъдето да се констатира от Еврокомисията и от Европейската Централна банка, че ние или много сме се приближили, или дори сме отговаряме вече на този критерий. Плавно влязохме в темата за еврозоната. Те са обвързани нещата. Инфлация, Маастрихтските критерии, един от които е именно инфлацията. Съгласен ли сте, доцент Ножаров, с господин Галабинов за това, че от октомври нататък, т.е. третото тримесечие, както се изрази той, ще имаме успех по отношение на този критерий, ще сме изпълнили инфлацията. Оттам ще имаме възможността да кажем на Европа, моля ви, дайте ни втори конвергентен доклад, за който вече да се надяваме, че ще бъде положителен и ще ни кажат готови сте. Ами, за съжаление, моите изчисления не показват така. Тъй като Европа имаме инфлацията, темповете се усещат по темпа на нарастване на заплатите, а темпа на нарастване на заплатите почва да спада, говорим вътре в еврозоната, даже ЕЦБ може би след седмица ще обсъжда дали по тази причина да ни намалява лихвения процент в еврозоната. Това означава, че еврозоната продължава плавно да стои в едно плато на рецесия, което означава, че ако България се сравнява с трите държави, които имат най-ниска инфлация, ние няма да постигнем необходимото ниво. Какво означава това? Трите държави са между 0,6 и 0,8 инфлацията им, докато ние ще стигнем ниво средногодишна инфлация, което е около 2,3-2,4%. Така няма да изпълним Маастрихтския критерий до края на годината. Последното нещо, което искам да кажа, че последните данни на НСИ за инфлация на месечна база, те са за юли, показват увеличение на инфлацията на месечна база с 0,8 за юли. Тоест, както падаше през годината инфлацията, юли имаме леко увеличение с 0,8. Дори инфлацията да е 2,3-2,4, каквато е прогнозата на Европейската комисия, трите държави с най-ниска инфлация ще бъдат с 0,6-0,8 средногодишна, което няма да ни позволи. Не трябва да гледаме средното ниво на инфлация в еврозоната, трябва да гледаме трите държави с най-ниска инфлация. Господин Галабинов, има ли какво добавите? Имате различия в гледната точка? Да, аз продължавам да поддържам основната си хипотеза в случая, че ние ще изпълним. Или третото тримесечие, или най-късно до края на годината ние ще го изпълним този критерий за това, защото и в еврозоната тъкат процеси пък на не толкова ниска инфлация. Тоест и там има леко едно повдигане, което ни дава шанс на нас, като сме набрали тази инерция, да го изпълним критерия. А устойчивост във времето не бих могъл да кажа колко точно ще продължи това състояние, но ще можем да го констатираме. Мисля, че към края на годината със сигурност от един такъв последващ конвергентен доклад. И другото, което е, че не случайно беше прието от 50-то Народно събрание закона за въвеждане на еврото, защото това е една техническа подготовка от гледна точка на правна и на така, нали, нормативна съвместимост. Също не е случайно, че бяха поставени срокове за ускорено влизане в еврозоната от средата на 2025-та, нещо, което някои хора продължават да мислят, че е някакъв супер, нали, прецедент. Да, то е прецедент, ама за какво? За дата. Тоест, какви неудобства има? Изтъкваха се тук разни счетоводни и други неща, които не е така. Дали ще е 1 юли или ще е 1 януари 2026-та, е все едно. От гледна точка на счетоводство. Давам ви тук в този контекст на разговора едно мнение на Симеон Дянков, бивш финансов министър. Има едно любопитно интервю, бих казала аз, пред колегите в Националното радио. И той казва така: най-ранната дата за влизане в еврозоната е януари 26-та година. При положение обаче, че ще се справим с инфлацията и имаме обаче редовен кабинет.
Доколко политическата стабилност и редовния кабинет наистина дават допълнителен аргумент на Европа да каже да на България за влизане в еврозоната? Дали са само финансови критериите? Това е абсолютно вярно, тъй като ЕЦБ след гръцката криза, която беше преди 15-ти на години, не може да си позволи да приеме държава, която е с неустойчива фискална или неустойчива парична политика. Ние показваме обратното. На първо място ЕЦБ какво вижда? Държава с твърд валутен борд, а всяка година е на границата на свръхдефицит в бюджета си. Всяка година се тегват огромни заеми над 11 милиарда. Увеличение, рязък скок на всякакъв вид доходи, който не кореспондира по никакъв начин с производителност на труда. Защо това е свързано с правителство? Популизъм. Тоест, когато няма редовно, стабилно правителство и парламент, популизъм. Популизма е много вреден за фискалната и за паричната политика. Всички тези неща показват една тенденция за невъзможност България да се справи. Дори последния заем, който се тегли, 1 милиард ще отидат за пенсии. Тоест, нашата икономика не е жизнеспособна вече да захрани пенсионните плащания. Няма да отидат само за падежиращи бивш заем. Така че аз съм абсолютно съгласен. Най-ранната дата е 1 януари 2026 и то при рязка промяна на фискалната политика, т.е. на бюджетното планиране. В каква посока? Ето сега, например, на 27 октомври имаме планирани парламентарни избори. Един месец в официалната предизборна кампания депутатите няма да работят. Могат да се свикат, ако решат, но няма да работят. При извънредна ситуация ще заработят. Кога ще се пише този бюджет? Как ще се предвижда този бюджет? Тази актуализация, която направиха в настоящия бюджет, ще свърши ли работа? Погледа за следващата година. Възможно е да се озовем в ситуация с стария бюджет, да действаме през новата година, пак както ни се случи веднъж и чак август започна да действа нов бюджет. Аз мисля, че такава ситуация не е нещо ново. Ние сме имали такива ситуации и преди. Разглеждали сме бюджет в навечерието на коледните празници, че и даже и от следващата година сме го разглеждали, след като мине нова година. Да. Така че това няма да е нещо ново. А това, което в случая трябва да се гледа, е пак голямата картина, а тя е, че ние имаме макрорамка за 3 години напред, която е приета по бюджетната прогноза. И това ни позволява да стъпиме на някакви предположения за това как ще изглежда бюджета и за следващата година. И точно в тази макрорамка ние в крайна сметка сме заложили и аз мисля, че към момента ние не излизаме от тази макрорамка. Към полугодието сме на бюджетен дефицит под 3%. Дори с взимането сега на тези 3 емисии, 2 евроемисии, като една от евроемисиите отива сега за погасяване днес на 10 годишен заем, който сме взели 2014 година по един друг повод там. Една банка имаше затруднение и трябваше тогава да се взимат заеми. И сега 10 години по-късно ние този заем изплащаме фактически днес. Малко по-малко е от 1,5 милиарда евро. И затова взехме едната емисия. Другата еврова емисия, тя отива в фискалния резерв и служи за текущи бюджетни нужди, за покриване на дефицити, било то в пенсионна, здравна и други системи, като обществени разходи. И третия заем, то е доларов заем, то е по линия на енергетиката и там търговски плащания, които възникват във връзка с атомната ни централа и американските ни партньори. Сега, дори с тези 3 заема, ние продължаваме, сме на най-ниското ниво на съотношението дълг държавно управление към брутен вътрешен продукт в Европейския съюз. Ние сме отличници. Тоест, значи миналия месец бяхме на 22,6, сега да нарастаме на не повече от 24%, ние сме под 25% там. За 3 годишната прогноза, пак повтарям, която е заложена в макрорамката на бюджета, ние ще се движиме между 25 и 30% на съотношението дълг държавно управление към брутен вътрешен продукт. Там трешолда, т.е. това, което е позволено като таван за влизане в еврозоната, е 60%. Италия е на над 100%, Гърция също е на над 100%, Франция е над 100%, Испания е над 100%. Т.е. ние сме отличници. Аз не знам хората
трябва да разберат, че България, всъщност, благодарение на цялата си финансова политика, която води стриктна в условията на валутен борд, през последните 15 години, в момента България е в добра кондиция и може да влезе в европейския. Не случайно единственият ни показател беше инфлацията. И имаме стабилни лихвени проценти. Все още левовете като лихвен процент са по-ниски от евро. Повишават се. Вървим си в тенденцията на повишаване обаче на лихвените проценти. Да, те плавно, постепенно, плавно, един факт, ден. Да, ще става, ама няма да са като най-високите в Белгия, нали? В Белгия взимат много по-скъпи еврозаеми, отколкото в България. Добре. По левове. И другото, безработицата се движи добре. Все още 4-5% в Западна Ниска Европа. Ниска безработицата все още. Еми, значи аз мисля, че тук трябва сме малко по-така оптимисти. Господин Калабинов е оптимист, между другото, което на мен ми допада, стига да е близко до реализма, разбира се. Доцент Ножаров, финални думи. Аз винаги като научен работник съм реалист по-скоро. За мен ситуацията е точно обратната. Това, което виждат от ЕЦБ, е, че ние се опитваме да компенсираме срива и невъзможността българската икономика да привлече инвестиции, както чуждестранни, така и вътрешни, с външни заеми, което показва една нежизнеспособна икономика. Тоест икономика, която не може да привлича инвестиции, преките чуждестранни инвестиции от 3 години гравитират между 2 и 3,8%, което е нищожно. Националните са 5% под средното ниво за ЕС. Това ние го почваме да го компенсираме с огромни външни заеми. Не съм съгласен и с това, че размера на заемите е нисък, като абсолютна сума той е висок, което означава, че само лихвите почват да гонят милиард, което означава, че промяна в международната конюнктура ще нахвърля над милиард вече да плащаме само лихви. Абсолютните суми също имат голямо значение. Само да кажа, защо нямаме инвестиции последните 2 години тук? Ами защо не получаваме? Това е с политическата ситуация. Това е видно в последните 2-3 години тук. Е видно след COVID. Първо, че е пост-COVID периода, след това войната в Украина и след това ние не си получаваме парите по националния план за възстановяване и устойчивост от Брюксел. Защо? Ама това някой от чужбина ли е виновен? Не. Ние също, не правиме достатъчно, нали, за да ги получим. Ако получаваме и пари по този национален план, покрай тези плащания ще се залепат, образно казано, и други инвестиции, съпътстващи доставчици, поддоставчици, изпълнители, подизпълнители, и ще имаме и инвестиции повече. Благодаря ви, господа, за този разговор. Ще го продължим. Ще бъде ли опитно да видим и как ще започне да се кове рамката финансовата за следващата година. Това обаче най-вероятно ще се случи след изборите. Или поне аз така го виждам. Новия парламент, новия кабинет, ако има изобщо редовен кабинет. Така че тепърва ще видим и ще си говорим още по всички тези въпроси. До еврозоната очевидно е, че също все още ще изчакаме.